Здравейте отново, уважаеми зрители на Билан Би Екшен ТВ. След секунди буквално очакваме първия сирийски сигнал на второто полувреме. Ето го и него между отборите на Черноморие, Мане и Левски, които се оттеглиха на почивка при равенство 1 на 1. Съди на тази среща са Траян Енчев и Калоян Кирилов. Третия референ е Стоян Димитров. Кои започват за двата отбора за гостите от столицата на вратата с номер 1, 12 номер Тодор Малинов, 23 Влади Бахаров, 9 Светозар Табаков, 2 капитана Даниел Несторов и с номер 14 Юли Спасов. За домакините от Черноморемания на вратата с номер 20 новото попълнение Илян Илиев, 4 Дима Жилчук, 12 Карагиоргиев, 8 Марко Костич и 10 Дани Димов. Тук ми прави впечатление, че в тази четворка на мястото на капитана Пламен Стойков е влязал Дима Жилчук. Какво ли ще означава това? Сега ще попитам нашия гост коментатор Симеон Христов. Здравейте! Още веднъж с началото на вторите 20 минути от срещата между Черноморие, Мане и Левски. Честно казано, не искам да влизам в това да гадая какво ще значи, но определено Пламен Стойков като че ли днес не е в най-доброто си състояние. Допусна доста наброй грешки, нетипични за нивото, което той притежава като футзалист. И предполагам, че и от начина развитието на двубоя, аз почти съм сигурен, че след като Черноморие Мания се сменеше тайминга и смените бяха на две четворки през първата част, съм почти сигурен, че през втората няма да бъде така. Казвам почти, тъй като предстои да го видим, но според мен сръбския наставник на Черноморие Мания няма да сменя отбора си на четворки през тази втора част. Иначе, може би сега в момента, в началото е удобен момент да кажем, че нека просим тази атака, която именно Дима Жемчук и Жоро Карагиоргиев направиха и се стигна до Глав. Мисля, че наблюдаваме един доста качествен двубой. И двата отбора правят много приятно впечатление. Първо с темпото на игра, второ с всички отигравания, които прилагат. С много подвижни, много добре и в нападение и защита. Въпреки, че са отбелязали само два гола. Ъглов удар ще има, да, но удара на Марко Костич беше доста лош. И мисля, че така, въпреки не лошия интерес в залата, може още хора да присъстват. Тук приканвам наистина любителите на спорта, не само на футзала, да посещават двубоите, в които се играят от Националната лига футзал в трите града Варна, София и Русе. Защото мисля, че тази година наистина отборите много се стараят. Също така наистина много бих искал повече хора да чуят и да доведат и децата си тук в залата, тъй като условията са подходящи за това да се наблюдават интересни срещи. Спорта е много динамичен и трябва повече млади хора да им привлечем вниманието, за да дойдат и да наблюдават срещите. Да, напълно се присъединявам към този призив. Още повече малчуганите тук имат възможност, така, преди двобоите в неделния ден винаги има така много интересни тренировки. Да не казвам сега точно коя е школата, частна школа, но много деца на възраст, може би от 5-6 годишна възраст, от малки, започват и могат да практикуват тук в студените зимни месеци. 2 минути вече от началото на тази втора част. Продължава да е четворката, с която започна второто полувреме за Черноморие Мания. Имаше една добра възможност за домакините. Табаков обаче застане на пътя на топката. Сега отново тук казус, който трябва да разясни Симеон Христов. Ами, казуса, то не е казус. Играчи на Левски имат претенции, че играчи на Черноморие Мания е играл с топката. А пък дали е играл някой с топката, сарите трябва да кажат. Аз не мога да бъда категоричен в това си твърдение. Определено не мога да преценя дали имаше докосване от състезател на Мания по време на разиграването на страна на Левски, но така или иначе
нарушението не пряк свободен удар е изпълнен. Той беше доста далеч от опасна близост до вратата на Левски, така че пак казвам, повечко излишни бяха тези нерви и емоции. Те от началото на двобоя са в излишък, според мен. Отново видяхме така леко така, продължаване на закачката между Табаков и Дима Женчук. Бе поботнат украинеца и той веднага се възползва от това да се така тръщне доста атрактивно на земята. Не се подведоха сериите. Надявам се до края да няма такива моменти напрегнати. Костич сега ще изпълни към Карагеоргиев. Не му се получи удара. Определено. Четвърта минута обаче продължава вече да даде тази формация на терена за маняците. Дани Нестров подхваща поредна атака за сините. Добре се разви тя до момента. Забави се обаче капитана на Левски. Сега Дани Димов, малко дълъг пас бе за него този от Костич. И ако, както казахме за Стойков, също можем да кажем и за Марко Костич. Не му се получава днес по-голямата част от нещата. Паузата е заради топката, която отиде зад рекламните пана. И по принцип там трябва да има човек, който да връща. В случай не забелязвам така наречения шеговито четвърти съдия. Сега отново Табаков, този път срещу Карагеоргиев. Нарушение тук на Юли Спасов. Много близко бе Траян Янчев. Дани Несторов също спори. Не знам ако за всяка ситуация се стига до такива спорове. Е, не, аз няма да коментирам съдийски отсъждения. Регистрираме нарушение. Така че от тук натам ще видим кой ще се последва. Плана Стойко влиза на игрището. Той има доста сериозен удар с десния си крак, въпреки че позицията е по-скоро за пас към футболист, който шутира добре с левия крак. Има такъв в отбора на Черно море Мания и това е Георги Карагеоргиев. Но какво ще бъде заученото положение на всички в залата е интересно. И ще изчакаме да проследим Даниел Димов и Пламен Стойков си говорят нещо. Има сигнал за изпълнението. То трябва да стане в рамките на 4 секунди. Да, заслон за удар с ляв крак на Георги Карагеоргиев, както и предположихме. И не се стигна даже до удар по посока на вратата. Той бе блокиран. А пък още едно мое предположение се оправдава към този момент. Макар че, да, всъщност цялата четворка не се оправда. Цялата четворка на Черноморе Мания е заменена, която започна първата част и на игрището вече виждаме 4 съвсем нови играча. Направим впечатление, че като че ли нещо накуцваше Георги Карагеоргиев. Дано да не е нещо сериозно, тъй като всяка една контузия в спорта не е приятна. Аз още в началото на двобоя забелязах, че прави някакви гримаси, когато напуска терена, така се като че ли изпитва болка. Сега нещо средно между удар и подаване на Пламен Стойков напред към Василев. Така, да се надяваме, че не е нищо сериозно, тъй като това е един от основните играчи на Черноморе Мания. 5 минути вече от началото на тази втора част. Значително по-малко са положенията. Там рисковано затворен е Влади Бахаров. Успя да се измъкне от ситуацията. Данаджиев. Нарушение срещу Юли Спасов сега. По едно са фаловете. Двата отбора. Този път за наш късмет се размина без спорове и протести. Младенов, Василев, Николай Димитров и капитана Стойков. Така да видим дали тази рокада на
номер 17 в другата формация ще донесе успех. Борислав Борисов с номер 21. Дана Джиев, Влади Бахаров и Юли Спасов. За сините добър пробив на Влади Бахаров. Добра техника. И тук Юли Спасов отново бе много близко до отбелязване на гол. Явно и той няма шанс днес в завършващата фаза. Две прекрасни възможности пред номер 14, но мога да съжалява да не се окажат фатални после за Левски. Все по-често виждаме и наставника на сините Николай Михов. Така, прав, сега отново седна, но няма. Емоциите явно ще вземат връх тези заключителни минути. Хубав удар на Стойков покрай вратата. Реагира Маринов. Беше покрил ъгъла. Интересна информация получих на полувремето, че сериозна контузия, сериозна силно казано, но контузия е получил бразилския страж Марсело Фабрето, който казахме, че е тук в залата. Вече не е, тъй като, колкото разбрах, е така отшил да се лекува. Има някакво разтежение, което е получил от протекторите, които явно са били негови в вчерашния двобой при трудния успех с 3-2 на лидера в класирането в Русе. Виждам, че вече навлиза и на терена Милош Тодорович. Така... Има опции пред него, така че може да реагира. 7 човека на резервната скамейка на Черноморемания. Там е и друго ново попълнение. Десо Димитров, екс-капитана на Варна Сити, който все още не сме видели в игра. Стойков сега, Влади Бахаров сега се ядосва. Юли Спасов. Излиза Илян Илиев и чисти. Мартин Стойков с номер 4 се е появил на терена за Левски, заедно с Дана Джиев. Там е и Табаков и капитана Дани Несторов. Сега това, което може добре, Стойков се опита да отнеме топката. Самостоятелен пробив на Мирослав Дана Джиев и в тази 28 минута бурна радост в синия лагер. Левски излиза напред. Много важен гол за Мирослав Дана Джиев и смяна в състава на Черноморе Мания. Така, с оглед на показаното в тези 8 минути, според теб заслужено ли Левски излиза напред? Ами, среща по принцип като цяло е абсолютно равностойна, но може би отбора на Левски през втората част, така и с няколко добри изяви на особено на Влади Бахаров, създали доста повече острота в нападението си. По-скоро е логичен този гол за отбора на Левски. Странно, аз още нямах възможността да наблюдавам отбора на Черноморе Мания, но ми прави впечатление така доста, бих казал, лежерния стил на игра, който имат. Не искам да ни прозвучи, че обиждам момчета от Черноморе Мания, но може би в първите няколко минути така бяха по-агресивни, след което особено втората игрова четворка на маняците въобще не е на нивото на срещата. Доста успешна е тактиката с влизането на вратарят на Левски в предно поле. Задържат топката, стигат до острота, стигат до ситуация за удари. А пък и
А пък и може би наистина играчи като Пламен Стойков и Марко Костич, определено не харесвам думата длъжници, но могат много повече. И... Ако искат наистина отборът на Черноморие, Мария, най-малкото не ви загубят днес. Трябва значително да подобрят играта си. Отборът на Левски стои много добре в защита. Гола, който допуснаха, до голяма доза късмет. Със сигурност, да, ще увеличат агресията в последните 12 минути на този двубой. Димов към Костич, който стреля така с завъртане около уста си, без подготовка, но внимаваше вратаря Малинов. Табаков сега добре смени посоката към Мартин Стойков, който се опита много елегантно технично да прехвърли. Излезе да го пресрещне Илян Илиев, но шанс за маняците. Топката премина над, встрани от вратата. Така че определено този стил на игра на Левски им носи успех. Явно ще продължа да го практикувате и в оставащите минути. Нарушенията са 2 на 1. Обратно на резултата, който е 1 на 2. Сините, така, ако успеят да запазят този резултат, изключително ценни 3 точки за тях в битката за призовите места. С оговорките разбира, че има още доста двубои. И това няма да е решаващо, но определено ще е важно. Шут на Дани Димов, но отново внимаваше вратаря Малинов. Можем да кажем, че определено не спори днес играта като цяло на Черноморемания. Именно за това толкова нерви скъби сръбския специалист Милош Тодорович. Марко Костич сега избута в гръб Дани Несторов. Доста явно и абсолютно ненужно според мен. Да не кажа глупаво. Влади Бахаров, той е така един от хората, който може да измисли нещо различно. Борислав Борисов показа добра линейна бързина, успя да върне топката, но не там, където беше Табаков. Ето такива бързи атаки към двете врати искаме да гледаме. Дани Несторов. Затворен сега отново от Марко Костич. Жълт картон за сръбския съседател. Извинява се сега на Дани Несторов. Определено ми прави впечатление, че отборът на Левски категорично превъзхожда към този момент отбора на Мания в два показателя. И най-важният от тези два показателя е много по-бързата транзиция от нападение в защита. И също така много по-простените действия, които правят, когато разгръщат своите атаки, за да стигнат до положения пред вратата на Мания. Похвали за тренерския щаб на Левски, тъй като явно са разучили много добре своя противник. А това, което ти каза, един отбор играе толкова, колкото му позволи опонента. Мисля, че в този матч това наистина не прави изключение. Да, наистина, както да не се повтарям вече, Николай Мико сподели, че са наясно с силните и слаби страни на съперника и се възползват по най-добрия начин. Предполагам, че и Милош Тодорович е направил същото, но все пак той не играе, играят неговите избранници. В случая те имат на разположение още 10 минути, за да се измъкнат от очертаващата се загуба. Може да станем на едно от рядко срещаните равенства в редовния сезон на Националната лига по футзал. Не са много ремитата. Табаков се бори там и успя да запази владението на топката.
Юли Спасов се забави. Влади Бахъров, отлично изпълнение и тук Табаков направи по-трудното. Да, тя не знам дали влизаше, може би в градата, но игра като защитник. Да, да, много силно бе изпълнението и застана на място, но ако сложим и пропуска на Юли Спасов, определено стават много чисти положения. Сега Влади Бахъров отново отне топката и добра игра на Дани Димов в защита. Прекъсна. Атаката на столичани, която ще продължи обаче. Малко над 9 минути до края. Черноморемания за сега губи с 1-2 от Левски. Така в наистина най-интересният двобой от този кръг. Радев за сега единствено не сме видели от маняците на терена и да, иди си Слав Димитров. Има си явно съображение. Отново също упражнение и опита да сложи главата си там Табаков. Не е лишено от логика, но трудно като изпълнимост. Добра ситуация, добра комбинация и Карагеоргиев отново. Мощен шут, внимаваше стража на Левски, отново се намеси авторитетно. Юли Спасов обърна се с гръб към вратата. Тръгна да го пресреща Илиян Илиев. Мисля, че можеше да опита да пусне топката покрай него, но вече това е минало. Ами няма толкова ситуации и възможности домакините от Черноморемания през второто по време. Силен се оказа този пас към Данаджиев. Ето е и смяната сега. Капитана Стойков заедно в формация с Младенов, Николай Димитров и Василев. Така че Милош Тодорович да упълне до този момент не възнамерява да използва Десо Димитров и Петър Радев. Скъсяват добре дистанцията играчите на Левски. Виждате, че това им носи успех. Влади Бахъров отново успя да отнеме там затворен. Много добре от Василев, който сега там, тази битка се поуплетя в мрежите. Веднага на нисък старт е доктор Ташев, но мисля, че няма да се наложи да влезе. Извини се, Влади Бахъров. Наистина битка за топката ви това. 7 минути и половина до края на срещата, но начинът по който процедират поне до момента, маняците ще им е доста трудно да стигне до обрат. Стават грешки, разбира се. Но пределно мобилизирани, амбицирани и концентрирани са играчите на Левски. И така виждам как се подкрепят от резервната скамейка. Личи се, че има настроение, докато доста по-унило е то в лагера на маняците. Много Влади Бахъров наскоро сега запази топката. Само Данаджия бе в предни позиции. Ами със самочувствие заиграха играчите на Лески. Пламен Стойков сега извършва четвърти фал за Юли Спасов.
Дали пък и той не е получил някаква травма тук. Държи се за бедрения мускул, но мисля, че няма нищо сериозно. Всичко е наред. Много кратък отдих за играчите на двата отбора. Дани Несторов сега ще вкара топката в игра. Ето отново виждаме включването на вратаря Малинов. Макар и по-краткотрайно. Аз лично очаквам тези минути да са затишие пред финалните, които надявам се да са доста атрактивни, зрелищни. И да видим още поне няколко попадения. Наскоро сега влезе Влади Бахаров. Застана Николай Димитров и това ще е много неприятно. Да, и този път се разминахме с сериозна травма. Със сигурност Влади Бахаров не е от играчите, които ще симулират. Ето, фейрплей сега. Браво на капитана Пламен Стойков. Върна топката на Щанелески. Мирослав Данаджиев. Може да се окаже, че неговото попадение е решаващо. Сега пък от близка дистанция топката удари в лицето. Това е Димитров. Няма, трябва да стисне зъби и да продължи. Дани Несторов прекалено много сдържа топката, но в крайна сметка се оказа успешна неговата тактика. Сега виждаме преса от страна на маняците. Милош Тодорович е готов да вземе тайм-аут. Чиста игра тук на Василев. Пламен Стойков и се замота точно когато не трябваше. Грешка на Влади Бахаров. Но закъсняха тук играчите в черно и оранжево да се изстрелят в по-предни позиции. Слаб удар на Стойков, без проблеми за вратаря Малинов. 5 минути до края. Така и досва се тук част от агитката на Черноморемания. Успява отново добро изява на Борко Борисов и буквално подари топката на вратаря Илиян Илиев. Отказа се сега с идеята да взима тайм-аут Милош Тодорович. Нарушение сега на Табаков срещу Драго Младенов. Да, ето. Да. 3-4 мисля, че са нарушенията. Но, както каза и колегата Семен Христов, отборът на Левски по-добре прелива в фаза защита и нападение. И сега ще видим поредната схема. Може пък тя да се окаже печеливша за Черноморемания в тези последни минути. И предполагам, че ще опитат с пети полеви. На място на Елян Илиев да влезе някой от полевите играчи да заиграват в предно поле, но определено отбора на Левски е много по-свеж, много по-бърз, много по-динамично игра и в нападение и в защита. Странно ми е това нещо, за що се получава.
не съм чак такава степен запознат, но наистина отбора на Левски доста по, доста по-високо ниво показва в днесната среща. И заслужено води в резултата до момента с 2-1. Доста време, както казахме, в такъв бърз спорт, като футзала, може да се случат много неща за 5 минути. Но ако продължат да играят по този начин, трудно, само евентуално след някоя груба грешка на сините. Но никой не е застрахован от такива, разбира се. Така, не му стигна ми от Милош Тодорович за обяснение. Мисля, че... Ето, ще стане факт, Карагеоргиев ще влезе в ролята на... Така, надяват се на печелив жокер в отбора на маняците. Освен него на терена остана Николай Димитров, влязаха Димов, Костич и Пламен Стойков. Така интересна формация, да видим пък тя дали ще им донесе успех. И буквално бе принуден да извърши такъв прием Милош Тодорович. Да видим колко е отработен той, как ще им донесе успех. Марко Костич сега би казал, че стреля, топката премина през куп от играчи, може би и подаване към Стойков. Но отново шанс за сините. Три минути и половина имат на разположение възпитаниците на Милош Тодорович. Ами ако да, ако трябва някой да канализира играта и да разпределя, наистина Карагеоргиев е най-подходящия човек. Да видим сега как какво ще измисли. Старая се да покрива всички зони. Момчета в сини екипи. Хитър пас на Дани Димов към Карагеоргиев, но старото куче Дани Несторов се усети и пресече това подаване. Виждате как страда Данаджиев за тази по-силно поведена топка. Ами наистина с оглед на показаното до момента 37 минути близо Левски отбора, който заслужава да стигне до успеха, но не винаги така знаем, че и футбола, и футзала не са логични игри и може да се случи. Както напоследък доста често се случва, отбора, който владее топката, обикновено губи срещите си повече от съперника и то с голямо процент успеваемост. Ето виждате какви непредизвикани елементарни грешки за играчи от класата на Дани Димов. Три минути на разположение. Така виждам, че се увеличи публиката, но тя и заради волейбола тук. Заключително минути, да видим сега дали бе принуден Илиян Илиев да се върне на вратата. Неговият колега пък се включва напред. Възможно сега Данаджиев не покрит, сам бе оставен. Все пак получи топката той. Спорна ситуация там. Много близо бе Калян Киров. Трябва да се доверим. Отново Карагеоргиев. Вариант без за Черноморе Мания. Който вече около минута и половина не им носи нищо. Грешка. Възможно сега на Табаков... Може малко по-добре да се ориентира в обстановката и в опразнената врата. Определено има проблеми с дясното бедро Карагеоргиев.
държи се постоянно за него и не е пълноценен. Ще си позволя да кажа, че играта с пети полеви състезател на Черно море Мане абсолютно никакъв ефект не дава на отбора. Даже не са стигнали до удар играчите в черно. Всички пасови, които си дават, са прекалено високо до вратата. Няма нужната острота, бързина и не знам дали те играят все едно, искат да задържат резултата, а не да стигнат до попадение. Напълно съм съгласен с теб. Имат още 2 минути на разположение. Сега може пък да ни опровергат в тези заключителни минути. Много статично, така не се движат много, за да стигне до добра ситуация за удар. Сега рикошет елементарно и вратаря. Греда. Ето виждате какъв шанс за Черноморе Мания. Тодор Малинов много добре насочи топката. Тя топна и буквално се отби от сглобката на вратата. Нарушение сега на Табаков, ако не се лъже. Пето, жълт картон за Табаков. Отново нерви. Марко Костич се превива на земята. Минута и 40 секунди до края. Изправи се Марко Костич. Както казахме, явно със сигурност е отработван този вариант, но не носи успех. Сега Влади Бахаров на празна врата. Невероятен пропуск. Наглед нещо, което едва ли би сбъркал в друга ситуация, но ето само в рамките на минута Левски пропусна да увеличи и то значително преднината си и ще трепери до края. Много излиза Илян Илиев, влиза Кара Георгиев. Финален штурм на Черноморе Мания. Не да спасят точката. Сега отново топката е изстрелена напред, минава в страни от вратата. 5 нарушения за Левски. Трябва да внимават в оставащите минута до края, но Кара Георгиев. Навлизаме в последните секунди на този двобой. Финални думи за тази среща? Ами, тези 40 секунди ще са напрегнати. Тайм-аут за отбора на Левски. Техният наставник ще ползва правото си на прекъсване. Мисля, че в много точен момент. Според мен, ако отбора на Черноморе Мания стигне до попадение, бих казал, че няма да е много... Не знам точната дума, в момента ми се логично, да, точна дума е логично, тъй като отбора на Левски днес изигра много силен двобой. Определено, мисля, че със сигурност, моето мнение е, че беше по-добри от двата отбора и заслужава да спечели двобоя. А пък в отбора на Черноморе Мания трябва много сериозно да се замислят, защото само с селекция няма как да стане. Както се казваше в една реклама, трябва и още нещо, да не уточняваме какво. Най-добре знае Милош Тодорович, да видим, все пак имат 40 секунди на разположение. Може и да се измъкнат от загубата. Както сме казвали не веднъж, големите отбори са големи тогава, когато дори и не играят добре, но успяват да постигнат някакви резултати. Сега малко странна постъпка на Тодор Малинов. При положение, че имаше прекъсване, така лази по нервите на всички. Няма нужда от такива елементарни трикове. Влади Бахаров
При положение, че Илиан Илиев си бе на вратата, не знам какво искаше да направи, но да изчисти топката по-далеч от своята врата. Текат секундите, малко повече от 20, може би последен шанс за Черноморе Мания да стигне до равенството. Дани Димов към Пламен Стойков. Добре блокират играчите в синьо. Влади Бахаров, възможност да прехвърли, но прехвърли и вратата, и целият терен. Последни 5 секунди, така в синия лагер, виждам как се надъхват, усещат предвкус от победата. Наистина, оправда очакванията за зрелищност и за оспорваност този двубой. И ми едва ли ще успеят, със сигурност Илиан Илиев ще прати топката напред, точно така. Високия Пламен Стойков право в ръцете на вратаря Малинов. Той е фърля високо и в този момент продължава последния серийски сигнал. Бурна радост за Левски, който успя да победи. Приятелска прегръдка се между двамата треньори. Левски надигра Черноморе Мания с 2 на 1 в дербито на този 14-ти кръг от Националната лига по футзал. Сега очакваме и мненията от двата щаба. До мен е наставника на Левски. Честита победа, господин Михов. 2 мача във Варна, 2 победи, много важни. Ами да, поради недостига на точки беше жизнено важно да вземем максимума. Момчетата се постараха и този път се прибираме с пълен актив точки. Къде излъгахте Черноморе Мания? Ами може би, поне от моя поглед, като че ли ние повече желахме победата. Показахме повече желание за победа. Не че те не се старали, но ние си наложихме нашата воля. Пропуснахте да направите още по-изразен успех накрая. Ами това ни е стара слабост. Ние и поради тази причина загубихме доста точки, защото не реализираме предимството си, което имаме по време на матча и оттам страдаме. Но и върху това ще има какво да работим. Вече сте трети. Може ли да кажем, че Левски ще диша по-спокойно? Ами определено да. Определено да, макар че има още доста матчове, така че ние не трябва да губим концентрация, трябва да си печелим матчовете, за да може да се... Благодаря, желая ви лек път към София. Успех на Левски за бъдеще. Сега очакваме Милош Тодорович тук до мен. Господин Тодорович, така важен матч, загуба, която надявам се няма да се окаже решаваща, но къде загуби Черноморе Мания днес? Черноморе Мания е днеска направила загуба првенствено због катастрофална игра, катастрофално отношение према гръб, който се носи на сърцето, така да с такаво отношение не може да се направи победа ни против един отбор, а камо ли против тако силен отбор, като што е Левски. Опитахте ротации, смени на четворки? Па аз так искам да играемо, има доста хора, ту е добра квалитета между момчета, ali ако мислее да само да се излезе на терена и да ќе направи победа, много греши. Все пак Черноморе Мания остана на второ място с големи шансове. Па да, на нас е цил да будемо на макар на второ место, jer реално Черноморе Мания доста бега, 5 точки и еден меч мање, така да ќе да буде голема борба за второ место до крај сезона. Благодаря, пожелавам успех на Милош Тодорович. Това беше всичко тук от зала Владислав, където Левски победи Черноморе Мания с 2 на 1 и завърза още повече битката в Националната лига по футзал. От мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Action TV.